off. The home point has been updated. Please check it on the map. Ох, ох, ох! Брат, дръпни се сега. Чай сега правя нещо много важно за теб в газа. Сега от начало трябва да го правя. Ядоса го много. Ядоса ме, брат. А? Аз не се сетих, ради се извинявам. Да, правя. От начало. Ти от начало това го правя вече един час. Ама какво точно правиш? Така си. Правя едно, един запис, който с него ще ми направят каско. Сега от начало кала да тебе в газа. Без да искам, не знаех, че са такова сме. Индикира ли така, като мръдни с джойстика отгоре да вземе нещо да не? Не. Помахаме ли? Не, не. Сори, кала, ама. А, не, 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 аз не знам. Чай, сега пак се раз... Тук пак се разби един дрон, човек. Е, тук го намерих. Как ще го намерих? Да, направо. Ами радито. Какво ти казвам? Привличаш ги. Нали гледаш сега такива работа? Направо. И Жоро беше пак, так му беше тук и вика, гледай го този дрон, само да не се удариме. Ама какво точно правиш? Записвам запис как работи. За да го изпратя този запис, видео, за да могат да видят, че работи. И ако има някакъв съмнение, ако се случи някакъв да. Инцидент, да ти ги открият. Не, да... Еми, ако стане нещо, да ми го... да ми дадат нов... Ще си по... Да. Вай, кала, сори, ме. Не, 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 да. Нищо, аз не знах, че правиш някакви такива схеми. Landing. Landing. Ого! Че батерията му свърши.